Болетос едулис, погледнете каква манататка успях да намеря. Скъсах я буквално по пътя, нали така, близо до реката. Тук сме за около 1 час във високите части на Рила. С един приятел качиха с L200. С L200 джипка. Видяхме едни кошари с овце. И сега ще слезем пак отново до реката, да видим дали ще не мога да намеря и някой друга такава прекрасна гъбка. А тази гъба викат шумарка или лятна манататка, но истината е, че е обикновена. Така с и за него ново място, и за нас ново място. Голяма красота, неземна. Много чисто място. Много. Здравейте! Пускаме се по този наклон. Аз съм малко по-близко, максимално близко. И тук много близко вече долу около нас има река. Как се казва, обаче аз не запомних. Искам така максимално, обаче пак успях да изчупя. Нищо, покидаме веднага място. Ето вижте отново Болетос едулис. Супер манататчица. Да. Разликата са часове, докато тази е един ден. Намерихме една рекичка, деденци. Сега ще погледнем покрай. Започнахме да слизаме, тъй като времето отново е ограничено. И направихме една стрелка, тъй като човека с джипа е много по-нагоре в момента и има друга работа. Пък ние сега искам да слезем, да видим покрай реката, дали ще мога да намеря нещо, тъй като голямата беше там, голямата гъбка. И ми се струва, че нали, тук става горе беше 1,7. 1700 метра над морска височина. Та-та-да-да! Гледайте, на колене пред Болетос едулис. Тази в момента е в топ състояние, топ качество. Реката се чува силно до нас. Завъртаме леко и покриваме място, от което сме отскубнали. Виж, да му покажа. Това е същата гъба, само че в нея е така млада и перфектна здравина и качество. Супер. Плюс. Палец нагоре! Чантичка малко неудобно. Браво! Чантичка малко неудобно. Видяхме от другата страна е тази гъба. Даже са две, обаче, виж, две гъби са даже, обаче гледай сега. За жалост, пак са манататки са, но не са други видове са. Да. Прекарали се. Не сме се прекарали, сега ще го гледаме. Не, тя е прекарала за да след. Ето, опа. Да. Вижда червяване в стълбчето. И там има още една. Сега ще го гледаме тук. Тук, искам да гледате там. Само че да видим как да стигнат до нея. Ето вървя. Да. Виж, видя ли? Гледай каква е хубава. Гледай къде се е изкрила, никакъв шанс да я видиш. Добре. Отиди до пътя. Гледайте, приятели. Болетос едулис. Опа. На много скатано място. Оха. И покриваме мястото. Гледайте. Голяма красота. Отново около реката. Много съм благодарен
Сега ще трябва пак да минем реката, тъй като пътя ни е от другата страна. Това е разпад. Гледайте как се е разпространил тук Мицева. Да ви покажа колко. Ето. Гледайте. Тук има. Тук намерихме две гъби. Едната стара, другата болна. Буквално до реката. Гледайте, едни малки гъбки. Приятели, на около 5-6 метра във високото виждам там едни гъби, ми приличат на манантатки. Голяма красота. Ето какви гъбки намерих. Ще си сложим соли. И сега Соли отдолу трябва да ще взема. ще ги приготвим, ще се панират. Супер. Ето погледнете. Ето. Ето тази, която отива към второ. Голямата. Топ. Ето първата порция, панирана манататка. Една много вкусна диня, пъпиш, така нататък, но гледайте. Домашни яйца в професионална кухня. Топ. Надявам се, видеото да ви хареса.